абонирайте се за YouTube канала, в който сме в момента, ако не сте го направили. Също така, ако не сте натиснали звънчето, то се намира до името на канала, натиснете това, което е най-отгоре. Коментирайте и споделяйте, това помага на канала да стига до повече хора. Много е възможно тези хора, ваши приятели, да имат нужда точно от това видео. Абонирайте се и за канала ни в Telegram. Той е изумително полезен. Казвам го напълно отговорно. Препоръчвайте Еговижън и в трите му форми на приятелите си, защото колкото повече хора взимат правилни решения за себе си и са с стабилна психика, толкова по-добре ще живеем всички. Отново, харесвайте, коментирайте и се надявам в сърцето ви да се появява и благодарност за времето, което отделяме за всичко това с моя екип, който е буквално на световно ниво. За връзка с мен можете да използвате и двата QR кода, които ще се появяват върху видеото някъде тук. Периодично единият е към сайта ми и към страницата за връзка с мен, а втория QR код буквално структурира тематично YouTube канала, за да не губите време и да се налага да ровите в съдържанието му. Сканирате кода и получавате цялото съдържание на канала. Там е и бутона за връзка с канала ни в Telegram. И последно, дори да нямате Telegram, за 2 минути буквално ще го смъкнете и ще се регистрирате, а после ще имате безплатен достъп до знания и материали, които нямате къде на друго място да намерите,